Там на светофара, пак в ляво. Рано е за мигача, не? Няма да разберат тук какво имаш предвид. Ето след това завой последния, штракаш мигача. Не бе, какво правиш сега? Спираме. Точно така. Давай. Без газ, без газ. Още напред. Виждаш ли шахтите отпред? Още Мария. Още. Айде върти сега. Без газ. Само навиваш волана. Така. Добре. Това беше. Гаси мигача. Следваща предавка. Така. Почти настъпваш линията. Значи по-още вляво една педена. Така. И на светофара свиваме вдясно. Рано е за мигача, не дей? Така. Връщаме или така е добре? Намали малко, но така е добре. Без газ, само завиваш. Ето това е. Гаси мигача. Газ. И сега дръж си тая лявата лента. Просто си я отвоювай. Нали знаеш, че там в дъното ще завием. Следваща предавка. Кажи им на хората сега, какво ще правим. Много бързо караш, тук ще изпотрошим телевизорите. Спирачка. Спирачка, Мария. Пета. Дай. Пускаш се единителя. Виж, ти си готова за завоя малко след като той свърши. И тая скорост трябваше да е преди завоя. Айде гаса.